Приятели, вижте, хайде да си играем малко с слайма. След като го направихме с топчетата, не сме си играли много с него, смисъл само го показахме и това беше. Така че, надявам се да ми падат топчетата, защото са в слайма. Надявам се. Така че, да видим я. Хайде. Още мъничко ми трябва. Толкова. Готово. Ето, имаме и пеперутка даже. Ще изкарам. Ай, много сладко. Има коса от мене. Косата ми. Чакайте само да махна коса му. Хайдете. Махни сега. Не знам, последно време говоря само на нея. Ето я пеперутката. Сладичка ли е? Сладичка. Ето, много е сладичка. Слайма. Такъв бляскав, по-така хубав. Малко падат топченца. Едно падна току-що, но да. Тук има още слайм. Добре, съм го измислила. И сега имаме още по-пътче слайм. Тук падна още едно. Те просто проблема е, че са магнитни. В това заради това падат. Иначе... Хора! Авария. Топчетата паднаха. Кучето е точно тук. Надявам се сега да не ги захапе. Чакайте, ще намери. Не мога сега да ви покажа, защото ще ги гледаме и това ще отиде ще ги взете. Това направо ги взимам. Взимам космите. Взимам това. Стопа. Айде стига. Хопа. Авария отправихме нещата. Тя зад мен, между другото. Ето я не мога да я взема, защото слайма е при мен. Има магнитчето вътре и за това. Не мога. Сори, Фифи. Айде, ето последно. Ето това. Видим сега. Той мъничкото, колко може да се разтегне. Начин на разтягане. Аз е така ще правя. Айде да видим сега тази купчина. Стига да е, хайде. То, защото има много джунджурики и така. Иначе вижте коша. Ай, много е яко. Хора, сърце за вас. Които са нови, които са се абонирани за канала ми, а за другите напуснете. Ако не съм ви интересна. Ето, вижте. Сега сигурно ще кажеш другите. Ти какви фенове имаш, маше слоната. Просто смутни. Да знам, че нямам почти фенове, но... Сори на сори смисъл. Те се избират. Аз не съм виновна на това. И те ще кажат, напротив, виновна си. Просто... Хора, спестете си хейта, защото... Така и така няма да ме засегнете. Получавала съм хейти в TikTok. Сега няма да си казвам TikTok-а хейтерите да отидат да ме хейтват и там. Това. Ето, вижте колко може да се разтегне. Ако не съм ви интересна, напуснете, спестете си хейта, да си спеста малко хейта, защото... Значи, аз нямам коментари под видеята, защото го правя това видео. Има опция за деца и не за деца. И опцията видеята не за деца ти да пишеш коментари. Обаче аз избирам за деца и не може да ми пишете коментари, което е хубаво. В смисъл, хейтерите могат, аз мога да си спестя хейтер по някакъв начин. Но в същото време не, защото ако ви питам някакви въпросите, искам да виждам хейтерите и така и отговарям. Да. Ето го слайма, това е слаймът. Това беше от нашия слайм.
изпълнител. Опа, стига да е! Спри се! Опа! И сега го напълваме ето това нещо с тези неща. Даже така ще направя. Така ще напълня. И сега тук така е готово. Не виждам други топчета. Да се надявам, че нямаме други топчета. Сега просто затваряме тук. Слагаме това тук. Между другото, че тествам новите парфюми, които го слагам. Не са маркови, но пък миришат добре. Така, ето ги. Манички са, но пък да се надявам, че ще миришат добре, защото аз съм се пръскала с един. Това, чакайте, 0,46 е моят. Тук, моментално обратно. И 149 е на майка. Чакайте, как да го покажа. Ето, чакайте. Как да го покажа, бе? Така. Стана или не? Не знам.